За добро ли? Отговорите ще ги получите официално, когато дойдем на предизборната среща, защото няма как сега да кажем това, което смятаме да направим в дадена област. Само мога с няколко думи да ви спомена, че ние ви гарантираме 10 пъти намаляне на престъпността в общината. Значи това е едно от обещанията, които ще изпълним. Няма да дадем обещание, което няма да изпълним. Имаме начин, по който ще се реши този въпрос. В момента се разработва цялостна стратегия. В момента се разработва цяла стратегия относно сигурността на хората, защото считаме, че е много по-важно за нас в общината и за управлението е да се пазят хората. В момента държавата се е превърнала в някакъв разграден двор и аз не мога да си представя как баба ми на село ще бъде ограбвана, да не говорим за по-тежки престъпления. Ако някой някъде предава своето отечество и слава, ако клетвата за дълг прегази, моята полиция ме пази.